Здравейте! Често пациентите и техните близки се чувстват объркани, когато личният лекар ги насочи за провеждане на невропсихологично изследване. Затова ми се иска да разясним какво представлява изследването и какви са ползите, свързани с него. Нормално е с възрастта от време на време да забравяме къде сме сложили очилата си или дали сме изключили ютията. Но когато проблемите с паметта достигнат степен, в която пречат на ежедневната ни дейност, или са свързани с други промени, като например извънреден страх, тревожност, депресия, нарушения на съня, нарушение на нормалното функциониране на индивида, както в семейството, на работа или в обществото, тогава е редно да се направи невропсихологична оценка. Чрез невропсихологичното изследване оценяваме паметта, речта, вниманието, когницията като цяло. Както използваме магнитния резонанс или скенера, за да визуализираме структурата на мозъка, така използваме невропсихологичните тестове, за да установим как функционира мозъка и дали има нещо, което ни навежда да мислим за проблем. Колкото по-рано се проведе такова изследване, при установен вече някакъв проблем, по-добре, защото можем по-рано да реагираме и да се опитаме да компенсираме тези нарушения. Проблем с паметта не означава деменция, не означава Алцхаймер. И невропсихологичните изследвания ни помагат да установим има ли смисъл да мислим за такъв по-сериозен проблем или когнитивното ниво на съответния пациент е нормално за възрастта и спрямо другите фактори, които действат в определения момент от живота на човека.